Добро утро, дами и господа! Вие отново сте с предаването Сутрин с нас, аз отново съм Радостова Гимян. Много се радвам, че се събуждате заедно с нас и мисля, че наистина ще се събудите с една огромна усмивка. Тъй като в нашето студио тази сутрин съм ви донесла една малка частица от един по-различен живот, от един по-различен мироглед за другите страни. Едно момиче или една жена, вие сами ще прецените, защото за мен тя изглежда като момиче, но всъщност е жена и майка. Една жена, която ще ви разкаже за своя изключително интересен живот, за своя път и за това как от Америка се върна отново от дома си. Много ми е приятно да ви представя Вера Тодорова. Благодаря ти, Радост. Благодаря за поканата. Добро утро на всички. Много благодаря, че се съгласи. Знам, че си много заета. Имаш и малка дъщеричка, която аз поканих и тя да дойде при нас. Имаш и други планове за сутринта. Но тя си има своите планове и своите ангажименти, разбира се. Но пък другия път ще ни обещаеш, че задължително ще я доведеш и нея. Вера, говорихме за това, че ти наистина си извървяла един изключително дълъг път в живота си. Но преди да започнем с този разговор, който мисля, че наистина ще бъде много интересен за всички зрители, сега аз ги призовавам да си сипят по една напитка, какао, чай, мляко или каквото искат там. Ние с Вера вече си имаме по една чаша. Искам да им кажа, че ти си ни донесла и нещо изключително вкусно. Надявам се. Това, което мога да кажа, че с Вера и с нейните вкусни неща се запознах преди една-две седмици. Там тя беше направила едни невероятни бомбони. Да, сурови бомбони. Да, заедно бяхме на един курс, в който тя беше приготвила едни сурови бомбони, които представляваха едни топченца. В тях имаше тиква. Това е което много добре си спомням. Ядки и тиква. И аз бях толкова въодушевена от твоите бомбони, че мисля, че изядах 2-3. И на всички около мен им казах, хора, хапнете си, защото ще свършат бързо. Благодаря. Да, така, ето аз веднага отварям и за вас, уважаеми зрители, и ви посочвам едни невероятни, изглеждащи мафини. Благодаря. Мафини. И сега, защото, виж сега какво правя аз в ефир, това е в ефир, добре, забележете, хапвам си. Много са вкусни. Благодаря. Не искаш ли да си вземеш? Не, не искаш, нали? Не, защото трябва да има и за операторите. Колеги, има и за вас, ще ви ги оставя след малко. Благодаря. Ще си хапнете и вие. Много вкусно е това, което си направила. Значи, освен, че... Момент сега само да си преглътна. Mm-hmm. Освен, че много си пътувала, имаш наистина един доста по-различен живот от повечето млади хора в Стара Загора. Готвиш и прекрасно. Къде се научи да готвиш толкова хубаво? Бих казала, че майчинството в общи линии отключи тази страст, тъй като докато си вкъщи с детето и още повече трябва да се храниш здравословно, започваш да преразглеждаш навиците и естествено интернет е пълен с информация, с подходящ вид рецепти и така малко по малко опит. Хем майка, хем една жена, която много добре се научила да готви, което е страхотно, защото повечето майки казват, нямам време за нищо. Ами аз мисля, че има все повече и повече осъзнати хора и благодаря ти за комплимента, че съм уникална, но истината е, че аз срещам все повече и повече хора, които се завръщат след опита им в чужбина, което може да звучи учудващо за теб, но всъщност е една много нормална, бих казала, пътека за всеки един млад човек. Дори в чужбина и в Европейския съюз много от училищата на ниво на гимназия изпращат своите ученици задължително в друга страна, в друга атмосфера, поне за година да изживее така нареченото друго образование. И интересно е, че след завръщането им тези хора са по-зрели, вече гледат на живота по друг начин, оценят нещата, които не са имали за определеното време. От друга страна, наистина успяват да израснат за много малък период от време, израстват сравнително бързо. Така че на мен ми се иска не само... по-възрастните, като мен да кажа, млади хора да се завръщат, но и по-малките още в гимназия да могат да отидат, да видят и да се върнат в България, защото това е най-голямото богатство. Да можеш да научиш нещо и да се върнеш да го приложиш. Все пак аз не мисля, че в България не можеш да имаш добър стандарт на живот. Ами от малкото си. Ти не мислиш, но си от малкото тези, мислят, че можеш да имаш. Точно това ти дава животът в чужбина, защото много хора предполагат, че там е по-лесно, хайде ще кандидатстваме за зелена карта, в щатите всичко е по-добре. Ами има неща, които са по-уредени. На мен, например, ми харесва, че има повече ред.
Не съм забелязвала да има толкова много корупция като преди цяло. Преди да продължиш за щатите, искам за малко да те прекъсна и да кажем се пак на нашите зрители, че ти се вършиш от Америка. Да, от щатите. От така наречената невероятна мечта за повечето хора. От едно време имаше един бум, както каза ти, на зелените карти, на това американската мечта, да отидем там, да живеем по-добре и общо взето да не се върнем в България, защото тук нещата някак си се срутват. Но ти не само си отишла да живееш, ти си завършила и международни отношения в Америка. Да. И разкажи ни вече малко повече къде беше там, какъв беше твой живот и ако може, защото ти разказваш наистина прекрасно за мен, благодаря. Аз вече съм те чувала, да донесем тази малка Америка от твоята глава сега на нашите зрители. Твоята концепция, твоя мироглед, как ти я видя там, когато беше? Добре, разбира се и преди да започна трябва да предупредя, все пак това е мое мнение, мое виждане. Но това, което е уникално за моето пътуване е, че бях на 17, когато реших, даже малко преди това, учих в гимназията ГПЧ Ромен Ролан в Стара Загора с английски език. Последна година случайно забелязах в така наречения английски център там обява за точно наречените exchange student или студент, който, ученик, който посещава другата страна за една година. Пребрах се вкъщи и казах, искам да отида. Очаквах отпор. Къде е тази Америка далече, защото наистина нямаше тогава. Това беше първата година на пътуванията, 97-98. Изключително първата, да. Буквално и си един от... Преди мен мисля, че имаше само още една, по-късно разбрах, само още една година имало изпращани студенти, ученици. При което баща ми каза, добре, аз ще ти помогна да си събереш багажа. Сериозно? Абсолютно. Невероятен баща имаш. Поздравления за него. Благодаря. Сега да го поздравим. Разбира се. Здрасти, татко. При което след такъв вид окуражаване ти не можеш да кажеш не. Започваш вече да ги разсъждаваш нещата и малко по малко в продължение на няколко месеца събрахме всички документи, кандидатствахме с пътувания до Пловдив и София. Разбираш, така бяха нещата тогава. Имаше и стипендия отпусната. И заминах, без да съм знаела каквото и да било за семейството, в което ще живея. Имах само една тяхна снимка и проведахме един разговор по телефона, който, честно казано, с моя английски тогава може би добър, но доста срамежливо говореща. Почти нищо не се разбрахме. Искам да кажа, че тогава не знаех нищо за мястото, където отивам, тъй като щатите за мен се разделят на големи и малки градове. И големите градове са нещо съвсем различно. Малките не чуваш за тях толкова много. По новините, по филмите почти не се виждат дори. А всъщност това за мен е сърцето на Америка. Там се видя американци, с които аз се запознах. Които явно много се различават от тези, които виждаме по филмите. Изключително. Така да и аз само ще ти дам пример. Семейство, в което отидах, беше сама майка с три момчета и едно момиче. И взема и мен. Многочлен на семейство. Абсолютно. Бащата беше починал преди аз да отида там. Тази майка работи непрекъснато. Изхранва всички. Тя изхранваше и мен. Тя не получи пари, не получи дори някакъв вид намаление на данъците си, които за много други неща получават. Абсолютно нищо нямаше. Единственият човек, който получаваше пари от това аз да отида някъде там, е един координатор на програмата, който за всяко семейство, което успешно беше намерил, съответно получава някакви пак минимални неща. Искам да кажа, че нищо, абсолютно нищо не се получаваше за тази жена, която ме прие. И пристигайки там, даже ми беше леко странно, защото се оказа, че още една българка пристига по същото време. И другата българка съответно беше много, много по-красива, беше спечелила Мис Монтана и така нататък. И момчетата, които са в семейството, бяха разочаровани, че тя отива в другото семейство, аз отивам в тяхното, разбира се, в рамките на шегата. Но с това семейство, от самото приемане, от самия първи ден, нямаше разлика между мен и тях. Говоря ти, че това беше събота вечер, в неделя сутрин се чу само писък. Вера, време е за църква, ставай! И ти ставаш. И аз ставам. Нали, бяхме попитали преди това, искаш ли да дойдеш с нас, да видиш това, правим ние в неделя. И аз казвам, защо да не дойда? Все пак, нали, трябва да влезна в това и обясних, че при нас не е толкова нормално да се ходи в неделя на църква или поне моето семейство не е, не знам другите как са. И е малко странно, може да ми е неудобно, но предполагам, че ще свикна. От този момент нататък аз бях в семейството, аз миях чиниите, слагах масата, каквото всички правят. До такава... А децата как те приемаха? Нямаше ли една ревност, тъй като все пак тя е майка? Не, нямаше никаква ревност, никакъв проблем? Не. Говорим за двама близнаци, едно по-малко момче и момичето беше на моята възраст.
те просто бяха свикнали един с друг така или иначе, но има предвид, че при такива големи семейства един плюс, един минус почти не се забелязва, а в общи линии моят стремеж винаги е бил да не съм в тежест, но то е просто, как да кажа, идва ти отвътре, когато другите хора се държат така с теб и ти да се държиш. Поне при мен беше така. Много ми се иска да ни кажеш какво всъщност се хранихте. Имаш ли някаква грандиозна разлика в самата храна? Получи се едно бързо напълняване от моя страна, тъй като имаше много различни храни, които пробвах. Не мога да кажа, че се говорише много за здравословно тогава или се старали по какъвто и да е начин, но честно казано, при такова движение, интензивно движение, особено в гимназията на всички ученици там, очудващо е, че наистина има така мита за мързеливи американец и за дебели американец, защото там много повече се спортува. Та храната... Имаше ли нещо по-интересно? Да кажем, когато в България, когато ти се прибра, вече нямаш или ти липсва? В по-късните етапи. Може би тогава, понеже бях все още на опознавателен момент. Честно казано, всичко ми беше интересно. По-малко интересни ми бяха традициите, интересни ми бяха новите празници, които при тях наистина се чувствам много тържественост. Дори по Коледа, по Деня на благодарността. Просто това са едни прекрасни за мен моменти, които наистина ми липсват с оглед на това каква атмосфера се създава. Много хора говорят тук, че там Коледата е прекалено материална и тази част я има, но пък има и много изключително много силно изразена благотворителност. Има много неща, които можеш да направиш, за да се почувстваш ти добре и съответно и да направиш нещо добро. Докато тук в България сякаш все още не е задвижена тази част на празниците, бих казала, а би трябвало постоянно да е така, но все пак това са най-така моментите, най-силно изразените моменти. В това семейство беше една година и след това остана в този град, завърши там гимназия. Всъщност аз там бях последната година на гимназията и към края на самия курс или на годината, сестрата ме попита, защо не останеш да учиш тук. Никога нямах такива амбиции, не съм си мислила, че мога. Мислиш, защото... да се върнеш в България? Да, защото аз в България никога не съм била отличен студент, ученик, извинявай. И не ми е идвало на къл, че изобщо мога да направя такова нещо. Още повече, че нямах финансова възможност. И казах ми, не знам, не съм мислила. И тя каза ми, защо не отидем тук до местния колеж. Това се казва Community College. То е за хора, които... В сравнение с другите е много по-евтино, все пак е начално, две години е само. С това образование може да продължиш към друг университет или може да започнеш да работиш съответно. И аз казах, добре, защо да не пробваме. Оказа се, че наистина има и стипендии за ученици. Кандидатствах, приехаме и съответно вече отново с избора. Прибрах се в България, сменихме визата. Това беше абсолютно задължително тогава. Искам да кажа само, че след тази година, след 99-та година, се промениха законите и всъщност след такава гимназия трябва задължително да стоиш в България поне 2 години и тогава да кандидатстваш отново. В повечето случаи хората повтарят и гимназията отново последна година тук и след това си кандидатстват пак. Но така или иначе се върнах в колежа, останах да живея в това семейство. Интересното обаче е, че плащах наем за стаята си. Вече. Абсолютно, да. Абсолютно минимален. Беше в рамките на някакви 30-40 долара, може би. Нищо. Имам предвид, че си получава храната. От тях, естествено, допринасях каквото мога. Моето очудване беше, че по Коледа всички пари, които бях дала на жената, с която живея, бях използвани за неща за мен. В смисъл, бяха накупени неща, които аз евентуално съм искала, но не съм можела да спестя за тях. Като си имала нужда. Да. И тя е забелязвала съвсем внимателно като майка. Идеята на нея е да ме научи, че ти си в семейството, но си самостоятелен. Трябва да поемаш отговорности. Ако не си разумен със средствата си, естествено, че ще оставаш на улицата. В случая никой няма да ме остави на улицата, но достатъчно голям човек си на 18 години да го правиш това. Много ми хареса, съответно продължих. Какъв хубав пример дадахме сега на родителите с тази самостоятелност, която те могат наистина да се възползват от това. Разбира се, може би при нас и традициите са различни, но все пак аз не виждам нищо лошо с един млад човек да бъде самостоятелен. Може би защото на мен ми е харесало да взимам решения, съответно да виждам резултатите. Така или иначе продължих още една година при тях, след което вече се преместих, но поддържаме връзка все още до ден днешен. Децата са големи с собствени семейства, изучени с техни деца. Изобщо уникално и надявам се, даже другата година имаме план да се срещнем в Испания. Страхотно. Да се надяваме, че ще се случи това. Това беше първото семейство, но искам да кажа, че по пътя си срещнах много такива хора. Такива хора до момент, в който по празниците имаше даже борба между тях, кое семейство да бъде по Коледа, на Деня на благодарността или по... Великден,
уникални са, толкова гостоприемни хора. Знам, че се говори за гостоприемство на българите, но, но честно ви казвам, това, което изпитах там, не мисля, че може да бъде. Сравнявайки българското гостоприемство, защото наистина много се говори за българското гостоприемство, с американското гостоприемство. Не искам да казваш кое е по-добро, се, не, те са много различни сами по себе си. Аз тук не съм го изживявала като цяло, не ми се е налагало да отида да живея в някакви абсолютно непознати хора и не знам те как ще реагират. Но това, което видях аз там, просто ме удиви. Някой човек да ме пусне в къщата си, да ме храни, да ме облича, да ме гледа като тяхно дете, без да има някаква причина за това нещо. И без да казва кога ще си тръгваш. Да, условията се промениха, но това е напълно нормално. Аз не съм била изхвърлена от този дом. Вера, че това е от стандарта на живот, че там, защото ние сме една, още от вчера имахме един разговор, в който се стигна до това, че сме много бедна нация, в крайна сметка. Съгласна съм. И бедността ни определя и поведението малко повече. Съгласна съм, повече. Но се използва и много като оправдание. Аз нещо, което виждам като огромна разлика, е духовността. Значи, това, което съм виждала в щатите, са и бедни, и богати хора. Срещала съм всякакъв вид хора. Но духовността, и аз не искам да посочвам който и да било Господ, защото всеки си има различни вярвания. Това в България ми се струва, че благодарение на годините, които са преживени и по време на комунизма, и изобщо като цяло хората сякаш не истински вярват в каквото и да вярват. И винаги го използват като удобство по празниците, а не истински. Там хората сякаш се водят повече от това. Веднъж задава въпрос на една от професорките, с които по-късно доста работихме и беше като ментор. Попитах я, защо аз? Какво толкова, че на мен толкова се дава? И тя каза, не се притеснявай, такъв е живота. В един момент ти ще трябва да даваш. Но това е начина, по който те живеят. Тя не го правише толкова за мен, тя го правише за себе си. Решила е, че по този начин тя иска да живее своя живот. Значи в България наистина имаме по-малко, но все пак имаме какво да даваме. Не бих казала, че винаги трябва да се използва това, че наистина са по-тежки условията. Да, в интерес на истината, ако погледнеш какво правят нашите лекари тук с условията, които имат, ами те в една... Богове се направо. Абсолютно сравнение, да речем, с болници по места, където има войни, в смисъл до такава степен, че условията наистина са в повечето, не всички, но в повечето болници са, нещата са много зле. И въпреки всичко, ние ставаме хора. Отиваме там, лекуват ни, излизаме, смисъл, че може да функционираме. Защо е необходимо да се търси повече причина защо сме така, а да се приемат условията и от тях да се надгражда. Естествено, човек по човек, не всички изведнъж. Поне така ми се струва на мен, но това е начина, по който аз съм усещала нещата там. И мисля, че разликата да израснеш, да станеш така наречен възрастен, осъзнат човек в точно този период от време на живота в щатите, много помага, защото имаше и ред. На мен поне реда и дисциплината много ми помага. Знаех, че ако направя това, това ще последва. Това в България малко много по-различно. Много ми харесва това среда, тъй като в предварителния разговор, докато си говорихме тук толкова закачливо и прекрасно, казахме, че българите като че ли в България не спазват реда, не спазват законите, да. Нито наредби, нищо. Някак си не сме научени или нямаме готова модел на поведение. Но отивайки пък, отивайки пък в чужбина, всички много бързо се научават абсолютно да спазват всичко. Абсолютно. Ти си един човек, който е бил и на едното място, и на другото. Можеш ли да ни разясниш, да ни обясниш от твоя гледна точка, каква е тази причина? Всъщност, явно ние можем да го правим, но не го правим. Ами, то е като въпроса с кокошката и яйцето. Да. Дали наказанието не е направено и затова хората не го изпълняват? Не мога да си обясня, но въпреки всичко, ако ти сам си зададеш идеята да следваш законите, се появява един момент, в който, абе ти този закон може, нали, така, ама всъщност е тук, това може да се завърти и по този начин и не е необходимо. И в един момент, като те завлече тази вълна на всички така правят, ако си човек, който не е ориентиран спрямо какво искаш ти да бъдеш, лесно може да се подадеш. Кой не би искал да не бъде глобяван, да не му се вдига колата, когато е паркирал на неправилно място. Нищо, че другите коли не са вдигнати, само моята беше вдигната. Пример. Нали, аз тогава бях гневна, естествено, осъзнавам, че е моя грешката, вече не паркирам така, но на другите коли не бяха дигнати. Ето това ти казвам, че когато виждаш, че ти си единственият човек, който спазва закона, обаче когато нарушиш, те глобяват, а всички други сякаш не ги глобяват, не ги виждат, ти се обезкуражаваш, да. Но въпреки всичко не мисля, че е причина.
Санкциите ли са причина? Там може би има повече санкции и биват глобявани всички, а няма някой да е така, а друг честно да минава. Честно казано, аз не съм виждала случай, в който да вида нарушение да не бъде, да не бъде санкционирано. От друга страна искам да, кажа, че виждам какво се случва в момента в много сектори и специално в полицията. Това, което много мен ме очуди е, че там полицията са хора, които, на които можеш да разчиташ във всеки един момент. Пример ти давам, 10:30 прибирам се от университета, колата ми пука гума, аз заставам на пътя, вали дъжд и си стоя и си чакам, защото нито имам средства да извикам. Не дай си Боже да ти се случи тук, да застанеш на пътя и дъжда да, сама. И говоря за изключително място, където няма други коли, няма движение, идва полицията, аз си стръпвам. Сега тук ще ме арестуват, какво правя. Човека казва, нямам друг чадър, иначе ще те предружа да отидеш моята кола, ще сменя гумата. Смени гумата и каза, довиждане. Това е полицай. Я го повтори пак. Аз отново, неправил ни мях. Не, да. Кажи, полицай ми смени абсолютно, гумата абсолютно, да. И си тръгна. Да. При което аз се пребрах къщи и унимях. Аз не мях. Това искам да кажа, това, че дали там би могло да се случи някой ден? Или се случва, може би, пък аз не знам, или ние не знаем. Това говорим за системите, са много, това са много дълги години, реформите, но най-вече хората. Започва от хората. Аз мисля, че ако един човек влезне в професията си, не е за пари, естествено е хубаво да имаш пари. Но ако влезнеш със съзнанието, че това ти е призвание, нещата се променят. Оттам нататък вече по друг начин гледаш на това, което вършиш и на това, което искаш да вършиш. Да, ти дори не усещаш, че работиш всъщност. Абсолютно. Защото за теб това е част от твоя живот. Абсолютно. И това си ти. И да, по никакъв начин това не те натоварва. И една смяна на гума или една помощ на жена изпаднала в беда не е проблем. Абсолютно. Аз не казвам, че всеки път всичко е перфектно, но като цяло нагласата за живот се променя по този начин. И естествено, като видиш отношението и на другите хора. Аз наскоро бях на конференция сега, събота и неделя, и понеже съм такъв човек, това съм приела като начин на живот, на мен ми харесва, поздравявам хората, сядам до момиче, поздравяваме, как се казваш, запознаваме се. На следващия ден, говорим си естествено, на следващия ден тя се обръща към мен и казва, Ваня, ако ме гледаш, съжалявам, че цитирам това, ме беше много интересно. Казва, абе, ние познаваме ли си с теб? И аз казвам, ми вчера се запознахме. Въпросът е, защо си толкова мила с мен? Ето, и аз тогава усетих, че всъщност моето държание не е адекватно за тази среда, но и казах, виж какво, защо да не съм мила с теб, всички хора заслужават, пък и просто това съм живяла в Щатите. А, това обяснява всичко, нали? Изведнъж ти го обясняваме. Защо не можеш да минеш по улицата, да поздравиш хората, да кажеш здравей? Аз така уча и моята малка дъщеря. Ами, такова голямо разочарование в нейните очи, мамо, те защо не ме поздравяват? Аз ги поздравявам. Абсолютно. Да. Ама това са възрастни, млади. Тя винаги здравей, здравей. А от другата страна... Стена. Знаеш, Вера, не ми се иска да казваме някакси отново, че Америка е мечтата и в България не се случват нещата. Иска ми се, тъй като в началото започнахме с това, че въпреки това, че ти си живяла там доста добре, била си подкрепена, научила си наистина неща, които ще ти бъдат полезни цял живот на теб, на твоето семейство, на твоята дъщеря, но си дошла в България. Абсолютно. С опита си да живееш тук, да се развиваш тук и да помагаш всички около теб да се развиват с каквото Абсолютно. Можеш. Абсолютно. Така ми се иска да ми кажеш всъщност, тук в България, какво още трябва да направим? Ти имаш доста опит. Не да искаме всички да отидем да живеем в Америка. Това е невъзможно. Това е абсурдно, дори бих казала. Ние можем да бъдем космополити. Можем да отидем да вземем експириенса, да вземем опита и да се върнем. Да се върнем, за да можем да продължим. Но тук, на наша територия, при нашите корени. Ами, с риска да се повторя отново, но съзнанието ми е много пресен пример, който сега ми дадаха на конференцията. Пример е за гъските. Когато гъските летят, те образуват формата на В, нали, на латинско В. Целта за това е, те увеличават с начина, по който размахват крилете си, увеличават потока, който ще извървят 75%. Значи, когато са в една посока и са всички заедно, го правят по-бързо. Тази, която е отпред, водача, когато се измори, не се чуди откъде да вземе сили, просто минава отзад, друга заема мястото й. През цялото време тези, които летят покрай нея, издават звуци, много силни звуци, които е доказано с изследвания, че всъщност окуражават водача. Пак говоря, положително.
Ако нещо се случи, някъде... Не го умрят, хапят, ръфат. Те имат път, те имат, нека да кажем, те имат една и съща цел. Всички отиват на едно и също място и искат да стигнат там живи и здрави, защото там, откъдето тръгват, е студено вече и не могат. Ако останат там, ще загинат. Съответно, ако някой от тях бъде застреляна или нещо и се случи, пада. Две. Моментално две от тях слизат с нея, стоят до нея, докато тя или оздравее или тне с тях, или умре. След като те намират друго ято, с което се предвижват и отиват отново при първото ято, от което са тръгнали. И това искам да ти кажа, че защо не можем ние от тях да се научим, че щом всички сме в една и съща посока, можем да си сътрудничим, а не да се съревноваваме до момент, в който да си пречим едва ли не. Това се забелязва много често при нас като общество. Мен ми се иска и ми се струва, че единственото нещо, което трябва да се направи, е да сме малко по-човечни. Въпреки опитите ни, въпреки това, което ни се случва. Защото, повярвай ми, аз не мисля, че тук или там светът е прекрасен, но това е нашия живот, това е реалността. И това, което имаш, може да ти повлияе, но не може да те определи и да ти каже, ти си в тази дупка, там ще стоиш и повече няма да мръднеш. Защото и тук има добри хора и всички хора заслужават един живот, който е на нивото, на което те искат. А няма нищо, което да те спре да бъдеш такъв. Може би е малко философско не. За рано сутринта. Но, напротив, аз си мисля, че наистина си много права за липсата на човечност и за оправданието на бедността. Тъй като много често случваме това и слушаме постоянно. Ние сме много бедни, ние не можем да си позволим това, ние не можем да си позволим онова, затова ставаме вълци един за друг, както казва Хайдегер. Но тази човечност, тя е присъща по принцип за българа. Ние сме като хора изключително добри, изключително отзивчиви, но като че ли сме го оставили някъде назад. Ако искате да го потърсите, извинявай, че те прекъсвам, идете при възрастните хора. Значи аз докато бях в Щатите, първата година нямах особено много добра среда спрямо приятели и ходих като доброволец в дом за стари хора. Ами там научих много за това, което е било преди и за тяхната връзка между поколенията. И срещнах неща, които се случваха тогава в България. Купони за хляб и така нататък. Хората ми разказваха истории, които аз бях изживяла тук. Ами при нас тази връзка почти спряна. В смисъл, че тя направо си я няма. Възрастните хора са нещо, което ние... Не аз, примерно, но едва ли не оставяме си ги по селата. Отидете на село, попитайте ги какво е било, научете нещо повече. Говоря и за младите хора, естествено по-възрастните от мен сигурно помнят повечето неща. Вижте какви са корените, какви са техните гледни точки. Според мен това те пази какъвто си, а няма да ти позволи по някакъв начин да бъдеш повлиян, както тук се цитира, че всички, било то руски или американски, постоянно някой се опитва по някакъв начин да ни разруши. Никой не се опитва да ни разруши, просто ние губим корени. Губим корени и оттам нататък се получава това, което всъщност абсолютно, се случва. Абсолютно, ако едно дърво няма корени, много добре знаеш какво става при най-малкия вятър. Ако си здраво в земята, може да те духа каквото искаш, обаче ти ще продължаваш да раждаш, да се развиваш и ще ставаш повече. Какво прави днес Вера? Върнала се вече след колко години живя в Америка? 8. След 8 години? Аз вече 8 години съм в България. И 8 години си в България. Да, 8 години съм в България. Имам семейство с малка дъщеричка, кученце. Въобще ние живея абсолютно... Типично нормален... българско или типично американско? Как определяш твоето семейство? Трудно казано, защото кучето ми е, мога да кажа, член от семейството. Е равносилен на дете, въпреки че не говори. И в общи линии от тази гледна точка може би се държа по-американски или по... като човек с животно. От друга страна, пък дъщеря ми израства в, мога да кажа, с един много демократичен стил на отглеждане. Пример ще дам за яденето. Аз, откакто тя може да държи лъжицата, оставам храната пред нея. Ако яде, яде, ако не се вдига. Не умряла от глад. Не, абсолютно. И съветвам всички майки, да. Не се притеснявайте децата ви, няма да умрат от глад. Те няма да заспат, ако са гладни, но бързо ще схванат идеята, че когато се слага храна на масата, ние може да едем. Още по-добре, ако те вече могат да си слагат храната на масата. Но това, което се опитвам да възпитам в нея и съм сигурна, че ще има и грешки по пътя, е точно това. Да бъде самостоятелна, аз съм готова да поема риска тя да е на 16 и да каже, искам да тръгвам на някъде и да я пусна. Защото съм наясно, че това човече, въпреки че е излезнал от мен, не е мое.
Тя вече си е... Тя... Ай, ти си една от много малкото майки, които може би осъзнават това, че човечетата излезнали от нас не са наши. Ама има ли избор? Обясним, има ли избор? Ти иначе се прекъсваш, пречупваш се от непрекъсните тревоги, от какво, какво, защо. Ама този човек си има собствен живот. Да, естествено, все още има нужда от помощ да си обува панталоните, блузката, но този е човек с мисли, разсъждава, развива се и уважението към дори най-малките показва начина, по който искаш те да се виждат. Промяната в обществата сега вече, нали, няма го това, този командва, всички други изпълняват. Чувства се някакси повече равенство. Няма иерархията, да. Разбира се, и ти не може да изискваш детето ти да се отнася към теб като някакъв висшестоящ, при положение, че то може би ще има повече информация от теб в един момент, и на възраст 10 години. Има ли, както ти така красиво пак мога да кажа, разказваш някакви правила, които можем да кажем на майките, правила като опит, които ти с твоя доста така богат опит? Ами аз искам да кажа, че опита ми може, благодаря за комплимента, да не е богат, но аз чета изключително много и това много ми е помагало, не заради друго ми. По едно или друго стечение на обстоятелството аз не съм имала възможността да комуникирам много с моята майка, но пък исках да разбера, що е това майка и каква почва има у нас, нали? Как да го развия. Да, наистина, каква почва. Та идеята беше, като не знаеш какво да правиш, отваряш книгите, хората са го написали и точно така открих и много автори, които ми допаднаха. И най-вече едната авторка, четяйки нейната книга, аз осъзнах всичките неща, които толкова много ме бяха затруднили, дори да съществувам като човек с тревогите на майка. И освобождавайки се от тези неща, осъзнавайки, че всъщност този контрол, който ние фиксираме, че контролираме нещата, са не само с детето си, това си е пълна илюзия. Това е гледна точка, която рано или късно ще ни умори. Цената, която плащаме, е изключително висока. Значи това е основното нещо, което трябва да ни кажем. Да спрат с този свръхконтрол. Ама разбира се, и едната от лекторките, която говорише за това, представете си една лупа. Вие слагате лупата върху детето си. Слънчевата светлина рано или късно ще го изгори, нали? Вашето внимание ще го умори това дете. Дали детето му е горещо, студено, то само може да каже. И естествените последици, които идват след това, ще го научат по-добре от 1000 ваши думи. Ако постоянно повтаряте нещо на вашето дете, шанса е детето прави нещо друго с вас, не ви чува и се опитва да ви въведе в един танц на внимание, който естествено при вас ескалира и се случва съвсем различно нещо. Мисълта ми е, прочетете книгите, които са на разположение и в книжарници, използвайте опита, но преди всичко не мислете, че трябва да контролирате всяко едно нещо, всеки един аспект от детето и в един момент, като станат на 12 години, да кажеш, те са вече самостоятелни и сега те първа да ги учиш какво означават парите, какво означава да се обличаш, да си чистиш сам след теб, като се храниш или да си гладен, да не можеш да си направиш един сандвич. Да, това, което каза ти като пример на семейство, в което си живяла в Америка, за тези $40 за стаята, която ти си плащала, един изключително наистина полезен. Да. Полезен метод за това как да възпитаме самостоятелност в детето си след определена възраст. И все пак трябва да си готов точно на това, че колкото по-самостоятелен е този човек, по-рано ще иска да си тръгне. И отново, ако ти си с илюзията, че този човек е част от теб и ти се нуждаеш от неговото внимание и време, това може да е много тежко. Аз съм срещала тук приятелки, приятели, които са на моя възраст и все още живеят с родителите си. Това е един много болен въпрос, тъй като наистина днес мога да кажа, че едно 40-50% от младите хора 30, 32, 33 годишна възраст, те все още са при мама и при тати. Ама няма нищо лошо, защо не плащат найем там? Или защо не плащат? Защо не си купуват храната сами? Защо не си перат дрехите сами? Ето това е лошата част. А нищо това кой друго го прави? Аз смятам, че може би родителите. Родителите, защото те влизат в идеята, че това го правят за децата си. Те не го правят за децата си, те го правят за себе си. Защото се чувстват по-добре, чувстват се, че са по някакъв начин някаква нужда задоволяват. Нали? Ето аз съм част от тази работа. Пък всъщност те отдавна не са част от тази работа. И този човек, който живее при тях, евентуално ще има семейство или вече има семейство. И неговия фокус трябва да е съвсем различен. И тогава става и много трудно съжителството с друг човек в новото семейство, абсолютно, което пък вече навлизи ми в една съвсем, съвсем. Но, това са вече малко по-психологически неща. Моя съвет е просто по, как да кажа,
по-спокойно да се кара, да има достъп до информация съответно. Може не на всеки да му хареса този начин на отглеждане, но аз мисля и това, което виждам с моята дъщеря е, че разговорите, които тя провежда с мен и начина по който се изразява, много повече ме допадат и се надявам, че за нея ще са по-полезни. Първо ще разберем. Аз съм убедена, че ще бъдат полезни и ще разбираш все повече и повече неща, не само за нея, но и за много други. Да. И в почти края на нашия разговор ми се иска да те попитам, ако днес имаш възможност да се срещнеш с много млади хора от Стара Загора, с много завършващи ученици, с много студенти, с хора, които се чудят какво да направят в живота си, оглеждат се наляво, надясно, завършили нещо, но не намират работа. Кое ще е това? Много често те изпадат в депресия или казват, ох, в депресия съм, в дупка съм, няма път, няма... Кажи ми ти, слънчеви човече, който сега си в нашето студио, какво е това нещо да бъдат те слънчеви поне наполовина колкото си ти и наистина да смятат, че живота е прекрасен и въпрос е просто да откриеш онова, което... Ами, всеки има такива моменти. Се знае, че просто и като жена, и като човек, и като майка. И защото такива моменти има. Това е неизбежна част от живота. Това трябва да се приеми. И че колкото повече преминаваш през тях, толкова повече се научаваш, че всъщност след всяко надолу има и нагоре. Естествено, ако става въпрос за нещо по-сериозно, препоръчвам да се търси и помощ. Но ако е нещо просто моментно, както се казва на английски, take it one day at a time. Един ден... След следващия ден. И следващия ден не е задължително да се прави някакво геройство с живота, то не е задължително да има нещо. Кой знае колко фрапиращо. Новините и важните неща са хората до вас, това, което се случва с тях, а не толкова какво може да ви тревожи и така нататък. Огледайте се около себе си и пак отново ще цитирам един от нашите лектори. Ако сте много депресирани, идете да помогнете на някой. В следващия момент нещата ще се променят. Ще забравите за собствената си, в случая, ако наистина е нещо, което не е сериозно, ще забравите за собствената си депресия и ще помогнете на някой друг. Неговата радост няма как да не съживи радостта и у вас. Така че това е, може би, направо се събудихме доброволчеството в повечето млади хора и те наистина да чуят това, което казваш ти, тъй като аз се срещам с също изключително много млади хора, които някъде се загубили по пътя. Това се случва. За съжаление, това се случва. И в забързаното ежедневие родителите пък, искайки да им осигурят всички потребности, които са нуждите, нали? Мислейки се, че основните, трябва така да правят. Да, които така трябва да правят. Губят връзката с тях, те пък се губят по пътя. Абсолютно. И се получава един кръг, в който наистина те имат нужда от подкрепа и да виждат хора като теб, които наистина са тръгнали съвсем ето така, штракване се с пръсти, тръгваш и просто живееш. Така е и понякога имаш нужда точно от това. Да си оставиш. Абсолютно. Да си оставиш на нещата, те просто да ти се случат. Е, не да се оставиш, нали, така на течението, пък да си легнеш, нали, да не изпаднем в сега да всички. Да не изтиваш на течението. Да не изтиваме на течението, но просто понякога да не прекаляваме с тревогите. Отворени очи, отворени сърца и в крайна сметка, ако някой не се е държал с теб преди добре, това не означава, това не определя кой си ти. Продължаваш, смисъл, нещата, които се случват в живота, си имат причина. Тя естествено се вижда по-късно. Но най-вече човек трябва да се фокусира на това, че наистина имаме кратко време на този свят. И няма да се запази нищо от това, което носим, от това, което както изглеждаме. Mm-hmm. Запазват се нещата, които правиш. И това е всъщност смисъла, според мен. Нещата, които правиш. Така ми се иска и да завършим и да помоля, ако искаш да кажеш нещо на нашите зрители в края на нашия разговор, тъй като ти наистина донесе час от един различен свят в студиото. Влязахме в техните телевизори и те си изпиха чая, кафето, млякото, водата или пък ще ни гледат по повторението. И там всеки от тях ще иска по някакъв начин да остави нещо за себе си от този разговор. Поне аз така си мисля, защото беше за мен много интересен да чуя Благодаря. Твоята гледна точка на човек, който е живял в една страна, която е мечта, била за много българи от предните генерации, а и днес. Та, моля те, дай някакво послание на всички тези зрители, които наистина този разговор е бил важен за тях и са го гледали с удоволствие. Ами, първо, още веднъж да благодаря изобщо за поканата, твоята покана и искам да пожелая на всички да бъдат смели, че това, което се случва, може би е моментно, може би ги отвежда към нещо по-различно.
Все пак попътния вятър не винаги е топъл, може би е неудобно, но пък ако държите сърцата и очите си отворени, съм сигурна, че нещата, които виждате, хората, които срещат, ще ви доведат до един по-добър живот. Не може да стигнеш по-доброто, когато си с негативно отношение към всичко, което ти се случва и непрекъснато търсиш да критикуваш, без да вложиш от твоя страна и естествено и своето развитие, да гарантираш своето развитие. Така че пожелавам да гонят мечтите си, да не се притесняват да променят мечтите си, защото точно вие сте хората, които определят собствения си живот, не хората около вас. Ами аз след толкова думи, кои просто не знам да как, освен малко да си хапна, дай ми господа, освен да си взема хубавия муфин, който точно за нас и за целия ни екип направи Вера, нищо друго не ми остава. Да ви пожелая вие да си вземете също по един мафин, да си подсладите с нещо живота, да се усмихнете и да продължите пътя си напред през деня. Очаквайте ни и утре, точно в 9. До утре!